В емисията ще видите. Европейският парламент няма да гласува днес пакета мобилност. Международен ден на театъра. Израелската авиация нанесе удари по цели на Хамас в Газа. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. Община Бургас ще замени поетапно старите печки за дърва и въглища, които замърсяват въздуха с фини прахови частици, с екологични, които работят с алтернативни горива. Това предвижда проектът Българските общини работят заедно за подобряване качеството на атмосферния въздух. Периодът за изпълнение на проекта е до октомври 2024 година. Целта на проекта е подобряване качеството на атмосферния въздух и намаляване замърсяването с фини прахови частици, като се насърчават гражданите да използват алтернативни горива чрез подмяна на старите печки за дърва и въглища. По проекта, който се финансира от програма LIFE, задачата е да обхванем централната градска част с прилежащите жилищни комплекси, т.е. това са Цегиче, Възраждане, Братя Милодинови, Лазур, големите комплекси жилищни Изгрев, Славейко, Зорница. През първата фаза на проекта ще се направи подробно проучване на отоплението на домакинствата като източник на замърсяване на въздуха и ще бъдат определени районите, в които подмяната на горивната база ще има най-голям ефект върху качеството на въздуха. Както известен факт вече, дебатираме може би повече от година и в общественото пространство по квартала, който е с доказан проблем по отношение на фините прахови частици и то с източник твърдо битово гориво, тъй като там превишенията се концентрират основно през зимния период, това е квартал Долно езеро. Така че по проекта, който се финансира от оперативна програма Околна среда, ние приоритетно финансираме домакинствата в квартал Долно Езерово и в квартал Меден Рудник. Ще бъдат доставени и монтирани две стационарни станции за непрекъснат контрол на замърсяването на въздуха с фини прахови частици. Данните от новите два пункта за мониторинг ще бъдат достъпни в реално време за гражданите на Бургас, като те също ще се визуализират на интернет страницата на общината. В допълнение, данните ще бъдат използвани за разработване на система за ранно предупреждение за очаквано замърсяване въз основа на математическо моделиране, какво качество на въздуха се очаква в рамките на следващите 2-3 дни. Във втората фаза на проекта пилотно ще бъдат включени 80 домакинства към алтернативни форми на отопление, използване на пелети или природен газ. Подмяната на горивните инсталации е абсолютно безплатна, безвъзмезна за домакинствата. Разбира се, при доказана необходимост, ако те наистина се отопляват на твърдо битово гориво, като обаче домакинствата поемат ясен ангажимент, че те ще използват тези нови инсталации, които им бъдат доставени по предназначение и няма да се връщат към традиционните и стари методи на отопление. Последната, трета фаза включва същинският преход към алтернативни форми на битово отопление за 1914 домакинства в Бургас, които предварително са заявили желание за участие в проекта. Предоставянето на отоплителните уреди ще бъде абсолютно безвъзмездно за заявилите желание за участие домакинства. Второто издание на образователен форум «Къде да уча» се проведе в Културен център Морско казино. Целта на събитието е да подпомогне кандидат-гимназистите да направят избор къде да продължат образованието си след 7-ми клас. Организатори на форума са Община Бургас и Център за подкрепа на личностното развитие. Идеята на инициативата е под формата на презентации всички гимназии в Бургас да представят специалностите, които включват и по този начин бъдещите им ученици да се ориентират и да направят информиран избор, кое учебно заведение е най-подходящо за тях.
нашата гимназия е една от елитните гимназии в цял Бургас в момента. Успяхме да вдигнем авторитета, нали, с 60 годишната, за която наистина сме и много благодарни на нашата нова директорка. Трябва също така да изберат гимназията, защото аз и в текста, който ще презентирам на презентацията, съм го казал, че тази гимназия сбъдва мечти, както и една моя наистина голяма мечта сбъдна, заминавам за Германия лятото от училище на стаж. За да си един професионален готвач, трябва наистина да имаш много умения и много усилия, за да стигнеш до там, до където си, но и трябва да се занимаваш, но трябва да си всеотдаден с тази работа, която правиш. Не всички седмокласници имат предварителна идея с какво искат да се занимават и къде да продължат средното си образование. Така се е чувствала и Габриела, но съдбата е тласнала към професионалната гимназия по химични технологии и днес тя се чувства щастлива от своя избор. Наистина съм много доволна. Училището е страшно интересно. Аз просто обожавам ходя с интерес там. Според мен наистина образованието, което ни дават учителите и професионалната квалификация са на уникално ниво и учителите са много добри. За учениците е много важно да изберат гимназия, където да се чувстват спокойни и преподавателският екип да ги предразполага към креативност, категорични са гимназистите. Средата наистина е много приятна в нашето училище и бих препоръчил на други по-малки от мен приятели да се запишат също в това училище. Цяло аз ми беше второто училище, което избрах. Следователно, другите ми избори не се получиха при тях другите училища и нямах друг избор, но все пак ми харесва, понеже моята професия е програмирането и аз винаги съм искал да бъда програмист. Образователният форум, къде да уча, се провежда за втори път в Бургас и организаторите се надяват той да се превърне в традиция. Дирекция Младежки дейности и местната комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетни и непълнолетни при община Бургас стартираха съвместна дейност. Тя е под надслов «Свободата на движение, промяна отвътре навън» и включва широка гама от упражнения от съзнателно дишане до разтягане и движение в унисон с момента и емоцията. Идеята е инициирана от бившата състезателка по волейбол Гергана Брънзова, която е създала практика, прочистваща и зареждаща съзнанието и тялото, като ги обединява в едно. Аз пък исках да направя нещо за обществените възпитатели, които работят на терен, работят с деца, с криминални прояви, противообществени прояви и с деца в голяма част с проблемни семейства. Нашите обществени възпитатели работят и с децата, и с семействата като цяло. И за да не пренасят напрежението в собствените си домове, ние решихме да открием първо тази практика за обществените възпитатели, където да променят нещо в себе си, да отпуснат напрежението, да се почувстват по-добре. И това наистина е така от обратната връзка, която получаваме от тях. Програмата се изпълнява от 2 седмици и следващата стъпка е към нея да се привлекат и проблемните деца, с които възпитателите работят. Деца с противообществени прояви, които да се включат в тази практика, защото в нея е застъпено промяна отвътре навън. Тоест да направим нещо за себе си, да променим нещо в себе си, за да се променят и хората около нас. Нямаме възрастови ограничения. Всъщност практиката е отворена и за всички желаещи да я посещават в Бургас, бургаски граждани и деца включително. Практиката се провежда всяка събота от 10:30 часа в физкултурния салон на основно училище Княз Борис I. Посещенията са безплатни, като от местната комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетните и непълнолетните са закупили със собствени средства йога постелки и аксесуари, както и отдела за медитация. На 31 март в 3 часа сутринта превъртаме стрелките на часовника с час напред. Много често обаче смяната на времето не се отразява добре на човешкия организъм. Според психолозите, между 3 и 5 дни са необходими за адаптация. Със смяната на стрелките на часовника от следващата седмица ще ставаме с 1 час по-рано. Така и ритъмът на сънят ни ще се промени. Когато спим по-малко или спим повече, все пак организма е свикнал на някаква динамика и това нещо може да му попречи пак в един такъв период на адаптация. Най-постоянното нещо е промяната обаче, твърдят психолозите.
И както всяка смяна, и тази малко или много води до дисбаланс в човешкия организъм и пренастройка на всяка клетка, категорични са специалистите. Което бих казала, че хората могат да направят, за да подпомогнат този процес за по-бърза адаптация, могат да правят по-чести движения, разходки сред природата, да се хранят здравословно още с първите, нали, плодове и зеленчуци, които излизат пролетните, могат да започнат повече социални контакти, могат да спортуват, да общуват, да правят повече, да се набавят повече храна за душата. По-рано будните бургазлии признават, че новото часово време няма да има осезаемо влияние върху техния организъм. Такива хора са по-бързо адаптивни и по-енергични по натура. Не смятам, че ще има някаква промяна особена. Може би се климатизираме пак към новото време. Други признават, че ще им се наложи да си лягат по-рано вечер, за да компенсират пропуснатия час за сън, за да се чувстват отпочинали на сутринта. По-чувствителни са малките деца и подрастващите. Малко по-трудно ще е, защото трябва да ставам по-рано, пък аз не лягам рано. Ще лягам по-рано. Усещам го така като много дискомфортно в душата си и в тялото си. Идеята за въвеждане на лятното часово време е да се пести енергия за осветление, като се използва по-дълго време дневната светлина. През последните години обаче редица държави се отказват от използването на лятното часово време, затова Европейската комисия изготвя до края на този декември единна позиция за часовата промяна. Пакетът мобилност не бе гласуван днес. Председателят на Европейския парламент Антонио Таяни съобщи, че отлага за 1 април гласуването на промените в правилата за дейността на международните превозвачи. Европейския парламент днес само обсъжда предложените промени. Предвижда се гласуването на 1 април да бъде в Брюксел. Таяни обясни, че заради множеството предложения за промени в текстовете се налага ново заседание на Парламентарната комисия по транспорта. Той отбеляза, че са постъпили 1224 предложения за изменения на първоначалните текстове. Таяни обясни, че при подобно количество текстове възможностите за допускане на грешки при гласуването са твърде големи. Парламентарните групи вече признаха, че разделението сред евродепутатите по промените в правилата е голямо. Затруднение с купуването на винетки. Причината е тестове на системата за продажба на електронните стикери. Това съобщиха от пресцентъра на Агенция Пътна инфраструктура. Заради провеждането на тестове на системата за продажба на електронни винетки е възможно потребителите да изпитат затруднение при покупката на винетка. Тестовете ще продължат до 28 март. От Националното тол управление молят клиентите, които желаят да купят електронна винетка в този период и системата се окаже недостъпна, да опитат отново. Очаква се днес британските депутати да поемат контрола върху процеса на излизане от Европейския съюз след седмиците на спорове и безизходица в парламента. Британските депутати ще проведат серия от ориентировъчни гласувания по разнообразни варианти за развръзка на Брекзит, сред тях международно търговско споразумение, позволяващо на Великобритания да участва в митнически съюз с Европейският съюз след Брекзит. Друго предложение е сделка, която да включва най-малкото ангажимент за договаряне на митнически съюз и още запазване на членството в Европейската икономическа зона и внасяне на повторна кандидатура за присъединяване на Европейската асоциация за свободна търговия. Междувременно стана ясно, че петицията срещу излизането от Евросъюза, в която вече са се подписали близо 6 милиона души, ще бъде разгледана от парламента, но без да бъде гласувана. Вчера пък в британските медии се появи информация, че британският премиер Тереза Мей ще обяви, че подава оставка, като последен опит да бъде гласуван нейният вариант за излизане от общността. Ново нападение в ивицата Газа. Израелската авиация нанесе удари по цели на Хамас в отговор на ново ракетно нападение.
Израелски бойни самолети са стреляли по военни цели в южната част на ивицата Газа. Нощните удари са в отговор на ракета, изстреляна от Газа, която задейства сирените за въздушно нападение в Южен Израел и накара жителите да се отправят към бомбоубежищата, преди ракетата да падне в открито пространство. Ракетното нападение и ответните въздушни удари сложиха край на краткотрайното затишие през деня след интензивната размяна на огън предишната нощ. Обстрелът е провокиран от ракетата, изстреляна в понеделник от Газа, която улучи къща в централен Израел и рани 7 души. Първата за годината по-дълга почивка за работещите е за Великден, който ще честваме на 28 април. За празника ще се почива общо 4 дни, от петък 26 април до понеделник 29 април включително. За сметка на това обаче, около 1 май, Ден на труда и на Международната работническа солидарност, сряда няма да има допълнителни почивни дни. Така ще бъде и на Гергьов ден, 6 май, Ден на храбростта и българската армия, който се пада в понеделник. Без допълнителни почивни дни ще преминат и празниците около 24 май, Ден на българската просвета и култура и на славянската писменост. Следващата по-дълга почивка ще бъде чак около коледните празници, 24, 25 и 26 декември, Бъдни вечер и Рождество Христово през 2019 година, са съответно вторник, сряда и четвъртък. Ще се почиват 3 дни, но без допълнителни свободни дни. На 27 март отбелязваме Международния ден на театъра. Датата 27 март е избрана през 1961 година на 9-я конгрес на Международния театрален институт към ЮНЕСКО и е свързана с откриването на сезона на театъра на нациите в Париж през 1962. Автор на първото послание за Деня на театъра през 1962 година е големият френски творец Жан Кокто, поет, писател, дизайнер, художник, скулптор, сценарист, актьор и режисьор. От тогава всяка година на Международния ден на театъра световно известна личност поднася на всички почитатели на изкуството размислите за театъра и живота на сцената и извън нея. Посланието се чете преди представленията в стотици театрални зали по света и се разпространява чрез средствата за масова информация. Международният ден на театъра се отбелязва с редица културни прояви и театрални събития. С това се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер!